Здравейте! Днес в творчеството на Емарт ще ви представя една интересна декорация за Коледа. Ще ви представя и необходимите материали, с които ще работя. Както виждате, тук основно имаме дървена основа, на която аз ще редя. Това са заготовка за снежен човек от стиропор, стиропорни топченци също ще ни бъдат необходими, малко сива и бяла боя. Това е венец от тело от изкуствена тревичка. Тук имам шапки от текстил, малко снежинки, шалчета, телени пръчки и ще ни бъде необходимо и малко филц. Първото нещо, с което ще се захвана, е основата. Както ви казах, аз ще отцветя, като ще започна вътрешната част с малко сиво, а отвън ще я направя с бяла боя. С тампончето става лесно и много по-бързо. Ето, че вече дървената основа е готова. Ще я оставим на страна да изсъхне и ще се захвана с стиропорените човечета. Както виждате, ще ни бъдат необходими 4 на брой. Аз тук ще ви покажа едното готово човече, което аз съм облякла. Поставила съм му шапка, както виждате от тези декоративни шапчици отгоре. След това отдолу съм залепила шалчето. Изрязала съм си носле, очички съм сложила от маниста. Може да си изберете абсолютно всякакви, малки и големи. И така ще украся всичките 4, като естествено ще гледам на едното да сложа различна шапка. Тук сега ще ви покажа даже как може да си направите и шалче от филца, като си изрежете една тънка лентичка, която аз ще залепя ето по този начин тук. И ще направя отгоре като слушалки на самото човече. Сега ще изчакам с залепенето, за да ви покажа и самите слушалки. Взимате си малко кафява телена пръчица. Започваме да навиваме на кръгче, което трябва да е естествено изключително малко. Изрязваме. Правим още едно. Изрязваме. И ето тук в средата поставяме малко топлия силикон, като ще извием и ще залепим. И след това естествено ще измерим, но ще дойде идеално, като поставим и от другата страна, като ушанки на самото човече. Може да си направите най-различна декорация, която на вас ви хареса за самите снежни човечета, с различни цветове шапки. Може да поставяте дори и копчета за декорация. И ето по този начин аз ще закача човечетата, като почна всяко едно да го декорирам. Ще започна първо с едното, като си поставя очичките. Ето, че, както виждате, тук съм си отрязала, както ви казах, това е на навито на дълго е и от него си изрязах 3 парченца, за да може да изиграе ролята на клонка. И аз ще я залепя с топлия силикон, ето тук от тази страна. Виждате, че човечетата станаха много интересни. Направих си ги по различен начин. Както ви казах, това си е вече ваш
избор. И тук вече ще дойде момента, също след като залепя клонката, ще започнем да редим човечетата по ето този начин, като ги залепям пак с топлия силикон, но едното ще бъде наляво, другото ще бъде надясно и последното естествено тук горе. Ще се получи много интересно пано, но ще се захвана с направата на клонките, както ви казах, защото трябва да ги стабилизирам тук в края. Ето, че вече съм почти към финала. Поставяме малко снежинки. Ще поставя и стироопорените топчета, както ви казах. Още малко. И мисля, че вече са абсолютно готови. Получиха се много добре и стана едно прекрасно пано. Така че, ако ви е харесало нашето видео, дайте един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известие. До скоро!